И здравейте хора, аз съм AlexProBG и днеска ще играем на Roblox The Dropper с The Nexara. Така че не забравяйте да се абонирате, като си включите камбанката, за да ме следите всеки ден. Дайте лайк, споделете това видео, защото така ми помагате и разбира се, ударете един коментар. А така, сега време е да започваме с The Dropper. Това ми е първият... Вижте, аз съм си сменил лицето. Да. И сега ще играем на The Dropper. Това ми е първото видео на Roblox. Добре, тези да. Скучни моменти ще... И ако не зна... И също да ви кажа, че аз играя през лаптоп. Да. Тези скучни моменти, където, ходим към портала, ще ги отрязвам. Добре. Докато отидем в следващия портал. И така хора, вече сме тук. На втория стейдж. Какво не скочих? Не скочих със супер скок. Гадост. Аз го минах. Какво? Аз се ударих в това на финала. Ударих се в черното. Гадост. Е, минах го. То не си. Да, знам. Особено когато бъдеш на лаптоп. Окей. Сега до следващото измерение. Добре, хора, вече сме на третото. Какво беше то, че не помня? О, да, да, да. Това беше лесно. Ей, точно като кажа, че е лесно ли трябваше да умра? Просто не каза, че е лесно. Това е Супер Марио. Хора, знаете ли какво? Знаете ли какво стана в Brawl Stars? Първо, падна ми се джати и на двата профила. Второ, панаха ми се гаджетите на Тара и на Шели. Добре, сега отрязвам видеото. Добре, продължаваме с Дропъра. Тука няма да умрем. Така. Ой, това беше, мисля, че беше лесно, да. Минах го. Добре, до следващото. Добре, вече сме в следващото измерение. Това е изи. О, чакай, аз съм с нормален скок, защо не си стрелих? Хора в Brawl Stars днеска ми се паднаха 4 бролера, но не и Джак. Останах без думи. Давай. Давай. Добре. До следващото измерение. О, това беше гадното. Кое? Сте чест ли? Шестото. О, да! Където беше с двете? Беше с двете. Харт. Да. Или екстрим. Това трябва да е едно от екстрим. Да. Аз ще много спича. Спри, не ми говори. А, не, това! Опа. Не беше това, бе! 8 беше. Да, май беше 8-то. Ох, да. Не, не, аз се обърках. Мислих, че е онова, дето с многото дупки. О, да, то беше май супер гадно. Май това не е особено лесно. Е, да. До следващото измерение. Добре, хора, явно не до следващото измерение. Ми ще изчакаме малко Нексара. Да видим как се представя. Да, ще го видах! Видах го! Браво! До следващото измерение. Ами, хора, исках да ви покажа, че вече стейджовете се променят. Ето, вече са жълти. Това означава, че са медиум. Има едно екстрим, където е супер гадно. Добре. Това е тук, мисля, че е лесно. О! Изи, пизи. Не скочих с... О! Минал го с нормален скок. Супер. До следващото измерение. Ами хора, ние вече сме на едно супер гадно, осмо ниво, където е супер гадно и трудно. Ще ви покажа. Йоп! А, аз го минах от първия път, не знай, но как. Какво? Саша, ме изчакаш ли? Да. Аз първия път, първия и втория път хора доста се затруднявах. Да видим Нексара. Оп. Ей, защо? Малко да си таковам екрана. Давай, Некси, вярвам в теб. Само трупа ми. Защо само трупа ти стигна? Добре, Нексара го мина. На
пауза, спря ли го? Не. Както и да е. Що? Добре, сега сме на този стейдж. Мисля, че беше лесен. Беше лесен. Айде бе. Медиум. О, да, всъщност това беше лесно. Аз помислих, че он е трудния. Вот, аз не скочих. Опа. Аз не скочих с купер скок. Аз малко... Аз не скочих с купер скок. Аз забравих какво беше това. Ох, чака, че... Добре. Сега ще изчакаме Нексъра. Давай, Нексъре. Yeah. Браво. До следващото измерение. Добре, вече сме на следващото измерение. Той е тенис на корт. Това, което помня за него... Не скочих със супер скок. И го минах. Браво. Оу, пипнал го на финала. Аз това съм го минавал от първия път. И аз сега го минах от първия път. Е, да, аз съм го минавал с нормален скок като теб. Ей, защо да... Чакай, аз ще продам с нормален скок да скоча, че нещо не ми се получава. С нормален скок е по-лесно. Добре, ей така ще продвам. Не, пипнах черното. Ще отрежа до следващия опит. Добре, хора, това беше следващия опит, веднага и го минах. Не знам защо трябваше да го отрежа. Защо винаги, когато си спреш виждото на пауза, го... Добре, ние вече сме на... Ние сме на последния медиум, то беше изи. То беше супер изи, минава се от... Изкочих със супер скок. Минава се от първия път това, хелуинското. Човек, аз скочих със супер скока. Добре, сега да видим Нексъра. Number one! Браво бе, ти си номер едно. Давай сега. Добре, хора, ние сме вече на хардовете. Ето, вижте, те са червени портали. Следващите са екстрим, те са сини. Те са два портала и после следващото е финал чайленджа, което е и лав портал. Значи най-трудното много тъхно, затова се сетя. Добре, хора. Добре, хора. Ние вече сме на Супер Марио света, който е хард. Но аз мисля, че беше лесен. О, не беше много лесен. Не беше лесен, не беше лесен. Да, никак не беше лесен. Ох, това видео. Добре, хора, след много неуспешни опити го минах. Само, че Нексъра е малко зает и ще довърша видеото без него, за съжаление. Това не беше по плана. Добре, до следващото измерение. Добре, вече сме на следващото измерение. Мисля, че... то беше лесно. Да, сам трябва да фокусирам центъра. Ето. До следващото. Добре, вече сме на следващото измерение. Чакай, че не виждам дупката. А, да, видях я. Мисля, че беше изи и то. Аз съм го минавал от първия път. Ма трябва да се прицелвам мъничко по-добре. Така. Не! Ох. Минах го след два опита. Не знам как. То беше изи. Вече сме на Unclock, на Stage 15. То вече е екстрим. Ето, син цвят. Вече сме на първото екстрим. То е гигантско мъчение. Пока ставам сапки. Ох. Тези дупки. Ще се видим, докато го мина, че е супер трудно. Или още един опит пред вас. Давай! Не! Ами, хора, след много мъки го минах. Не мога да повярвам как го минах. Осъзнах как се прави. Просто го направих. До следващото екстрим измерение. Добре. Вече стигнахме. Така че то беше малко гадно. Не виждаш от тези дупката, пък тя е супер минчка и трябва да се концентрираш да паднеш в нея. Ей, пипнал го! Как стана това? Добре, докато мина стейджа. Добре, веднага следващия опит го минах. Беше доста гадно. Веднага следващия. Добре, сега сме на лилавото финал стейджа. Ето там. Ще отрежа, докато стигнем.
Ето хора, стоим пред финал стейджа. Айде. На финала сме. The Dropper. Така, сега не трябва да сме по средата, защото има такова. Ех, а по-късно трябва да сме. Ще продвам да го мина пред вас. Ах! Това ще бъде с много мъки. Добре, сега да преценим скока. Ей, то не може да си го прецениш даже. Давай! Не! Последното ме разсече! Добре. Не! Ах! Трябва да преценим времето на скока. Ах! Усетих, че трябва да пробвам от другата страна. И мислите ли, че ще е малко разумно? Ах! Но ако оцелвам по-добре дупката. И това последното накрая доста прецаква. Айде! Не, тук ще умра. А, няма! Ей! Пък и кръщовището, доста е гадно. То ти пречи да оцелиш жълтата дупка. Е, да пробваме. Не! Защо ми изписа комплект да дропър, като съм стигнал сам с дупа? Опа, не. А, чакай, какво нормален скок? Хора, минах го с нормалния скок. Това е късметлия. Това е да съм късметлия. Ами, аз съм уинер. Уинер. Като стъпя тук, се телепортирам до изхода и ми изписва уинер. Ами хора, това мисля да е края на видеото. За жалост е без Nexer, така че не забравяйте да се абонирате, да струшите лайк бутона, като се включите и кабанката, за да ме следите всеки ден, да оставите по един коментар, да чукнете, да ми кажете как искате да ми изглеждат видеята и да споделяте това видео. Доста ми помагате така. Чао!